вече играем. След толкова време, дано сега да се чува тъпото аудио. Аудиото се чуваше. Сега не искам музика. Чуваше се от слушалката музика. Сега пак се чува от темата. Сори хора, не знам какво става с тия слушалки. Не ми пука. Започваме да играем. Нас не ми интересува това. Направих два рейса, дигнах ниво и след това се получи този проблем. Както виждате, има 26 диаманта. Още събираме за помътън. И така. Сега чакаме опонентите да дойдат. Този клип, обещавам ви, ще бъде 11 минути, независимо от всичко. Дори има някакви проблеми. Това да ме послушайте. Да викам да се. Не. Нищо. Кога се стана 12? Да, заради това. И да, що какъв ти е проблем и него ли? Ще пусне малко музика и няма се чува. Спокойно. Имам над 3 клипа, така че. Ха-ха. Умирай, бе! Така. Хора, вече може да си викам като човек. Опа. Ето така. Много е къдна тази карта. Така щит. Толкова направи някакво... нещо за опитване да ме убие. Няма да стане. Така. Хора, почти, но тази карта много трудна е за мен. Така на режим игра сме, което е супер, няма да ви казвам нищо. Така че супер, буст, плащаме и бустът. Тук с нашия тигър, сестра ми. Вилем! О, спечелихме 250 парички. Така, 7000. Близко сме до нашата главна цел. Това ще вземем и събираме езда. За индианеца. Продължаваме, докато не свърши клипа. Още малко не остана, колко? Още 6 минути. Айде да кажем 5. Защото докато ни намерят опонентите. Конекцион. Хора, клипа ще бъде вкачен в 12.
12:30. Няма да ви харесва. Сега. Следващият рейс. Там. Тихо. Тук, ако чуете звуци, сестра ми е видеота. Хайде да може да се изкача по един водопад. По статуировки. Якия герой. Някакъв хипер нацепения хора и не ма изкачи. Тук е реката. Нито е замръзнала, нито нищо. Хоп. Тук това е сигурно за тинорозавъра. Трябва да се някакво пора, за да ги събере сигурно. Аз не съм такова. Въпреки че съм 12 левел. Всички сега ще кажа. Ма ти 12 левел, някои хора не могат да стигнат първи ти 12. А сега то така, нека му оставим тук един подарък. Трябваше тук да му оставим още един подарък. Трябваше да му оставим тук един подарък. О, това е най-гадното сигурно. Много е странно, когато не се гледа. Сега завършваме на първо място. Добре, няма да видим колко ще ми остава. Още 5 минути. И сега трябваше да говоря по-високо, ма карайте. Какво каза? 3 е. Каза 3 е. Чухта. О, някакъв 17 лева. Съм 12 лева, което е супер. Ако чуете някакви други звуци, се извинявам. 1, 2, 3. Започвай. Хора, не знам, много ни върви, когато сме или сме последни. Като сме първи, винаги завършваме на второ, което е странно. То как така? Абе. Абе, слабаци! Вие няма да ме бутате такова. Че сте слаби, не оправдава факта, че не можете да играете. Ай, взимай, бе! Трипл кил. Ако искаш, брат. Ако искаш трипл кил. Сега така. Я изпреварваме моя човек. Ама аз съм махите от тук, бе. Виле, какво правиш? Ма не може, те са скъсани. Така. Ето го. Така. Хора, съм идиот. Сега ще завършим сигурно на втора. Но тук няма спъва, така че. Тук е въпросът на късмета, който ще ни се падне. Дали на първа? И завършваме на първа. Yes! Бях се напрегнал малко. Така, трупам още XP. Дали ще ставим 14 лева. Аз пък 14. 13 левел. Още 2 минути. Един рейс. Така. Сега. Хора. Можете да чуете аудио, което съм. 35 лева. Омага! Много ще губим. Олеле, 30. Ма как ще се падна, съм най-слабия? Не е честно. Но ще видите сега. Това се нарича им про само да не играм на гадната ми карта. Естествено играм на гадната карта. Това е прави. Значи сме пуснати втори. Пак сме първи. Това е странно. Така, хора. Няма да отстъпвам направо агресия към тия, защото тя няма да им дам да ми направят на нищо, така че. Това върти спро. Сега хора ще видите как се прави. Така то само да ми падне. А тук ще му цели то калитко, бе. Вие го излизте.
Какво направи? Нямам си никаква идея. Естествено, че тук ще има гадната такова. Ма естествено е. Като само третия да го видим и правим така. Хора, завършихме на 4-то място, но не сме гене и не сме гене, което е супер. Ще каним всичките от това. Добре, хора, каним всички от тук. Въпреки че сме последните. Хора, много пари имаме. И хора, това ще бъде всичко за днес. И чао! Не, хора, шегичка. Изчаквам тук да си поговорим малко. И това ще бъде всичко за днес.